ученици, уважаеми родители и гости! За мен е удоволствие да ви приветствам с добре дошли и да открия официално церемонията по връчване на сертификатите на Cambridge English Language Assessment. За мен беше чест и удоволствие да работим с децата от първото ниво в портфолиото на Cambridge, Starters, и заедно да направим първата крачка към светло академично бъдеще. Доволна съм много от Британика. За мен те са най-доброто училище, което мога да избера за децата си по английски език. Благодаря много на Британика и на моята учителка Миси. Учителките са много добри, много добре ни подготвиха и всичко го дължа на тях. Благодаря на всичките си учители, също благодаря на моето семейство, защото те ми подкрепиха. Вярвам, че децата трябва за да бъдат конкурентни, трябва да се явяват на повече такива събития и мероприятия. Скъпи гости, нека през предстоящата учебна година всички ние продължим да развиваме академичните и лидерските умения от нашите ученици, а и в нас самите. Пожелавам това да бъде само началото на едно приказно пътешествие към неспирни успехи и сбъднати мечти.